Да филмете, не здраве. Много, ама... Здраве си сложваш на това. Да, бе. Дядо Коледа, честит празник сега. Благодаря, честит на вас. Мерси. На всички вашата повтара. А, така. А. Бомбони остана ли за мене? Остана. Дай един бомбон. Чакай. Чакай, бомбон има, турши има. Не, само бомбон. Ръке има. Не, не, не ползвам аз. Чакай. Дядо Коля да носи от горичка без лог. Без нищо, да сте ми живи и здрави всеки, ама. И ти, и най-вече ти. Мене, ама младите най-много. И възрастните, ама без мене. Що бе? Дядо Коля, да е жив. Щото аз пия и... Е голям рад, кой не пие? Нема болест. Кой не пие, аз пия.